глупостите наближават. Трябва да се постараем да показваме повече такива рецепти в предаването. Днешната супа няма да е постна, но ако не слагате в нея пилешки бульон и животинска сметана, си става постна супа с гъби. И то много вкусна. Ще е като крем, но няма да я пасираме до кадифена консистенция и искаме да има някакви парчета в нея. Ще е и с горчица, разбира се. Днес и трите рецепти са с този прекрасен продукт. Благодарение на китайците се наслаждаваме на вкуса му, защото те разбират, че синапените зърна не служат само за лек. Не, имат и по-различно приложение. Те са първите, които откриват, че изтритите синапени зърна са чудесен овкусител за всякакви манчи. Една страхотна подправка. Чудесно, страхотно, много суперлативи, но няма как да е и иначе. Тази супа, която ще видите, е много-много семпла. Трябва ви печурки, глава, лук, няколко скилитки чесън и настроение за готвене. Отстранявам пънчетата на гъбите и ги беля. Така сме свикнали, макар че няма да ги пържим. Обикновено ги белим, когато трябва да ги запърним в малко масло или в зехтин. Когато са в супа, не е задължително, но навика си е навик. Пънчетата и обелките, така да ги наречем, ще ги запазим за гъбен бульон. Знаете, в една кухня, особено професионална, нищо не се изхвърля. Ще запържа в зехтина лук и чесън. След това идва ред и на гъбите, които Стоян ще нареже. Ще обели и нареже на купчета, да. Малко ни остана да завършим супата. Да. Не е като пътя на горчицата до Европа. Има няма за 12 века, хората са я възприели. Не е като лекарство, а като вкусител. През средновековието става една от най-популярните подправки заедно с хряна в европейската кухня. Ето че днес горчицата е много популярна и в нашата кухня. А любимата ми е дижонската. Нея слагам в сметаната. Ще вкусим супата, освен с горчица и с сметана, за по-деликатен вкус. Освен това ще добавя една супена лъжица царевично нишасте за сгъстител. Да, все пак няма картофи в нея, нито рис, нещо трябва да я уплътни. Да. Може би забелязвате, а и Стоян го спомена, супата няма да бъде пасирана така, че да е с гладка консистенция. Тук там е, искаме да се усещат парчета от гъбите. Да е с по-интересна структура. Бъркам. Това е нещо като застройка. Добре. Трябва да стане гъста и тогава вече можем да я поднесем. Сега ще я вкусим с сол и черен пипер. Благодаря. Оха! Много вкусна супа ще стане. Свърши работа. Свърши до някъде. Помагай с черния пипер. И за разкош ще я гарнираме с копър. Гъби с копър. Класика. Първата е сервирана. Добре изглежда. Копър. И на всичко отгоре е истински аламинут. Гореща е, но ще я пробвам. Както всички знаем, горчицата е перфектният вкусител. Аромат на гъби, разбира се. Усещат се парченцата. Много ми хареса. Мога да ви кажа само едно. Запишете си тази рецепта.